Не, мисля, че се получи напълно нормален контролен двубой. Лошо, че загубихме от такава една нелепа ситуация, но като цяло аз съм изключително доволен от нашия отбор. По проста причина, че днеска 67 човека бяха по на 3-4 тренировки. И естествено, имаше умора в някой, но това не е за... Играха трима човека, които играха миналия ден пак 90 минути. Доволен съм, имаме доста работа, имаме доста нови играчи, така ще успеем от мач на мач да подобряваме нашата игра и се надявам, че ще успеем. Вие сте започнали по-късно подготовка в сравнение с Лудогорец, наверно? Много на по-назаден етап съм, така че няма да се повтарям пак. Какви са целите пред отбора? Много се спекулираше вашето бъдеще. Останахте в Лимасол и сигурно ще се опитате да класирате тима за групите на Шампионската лига. Няма да е лесно, разбира се. Няма, просто причина, че се срещнем доста класни отбори. Но като цяло това е целта, естествено. Това е целта, това е причината, по която останах и не съжалявам. Имаше ли по-особена тръпка за вас да се изправите за първи път срещу бившия си тим Лудогорец, който вие направихте и изградихте всъщност? Ами, ако кажа, че не е имало, ще ви излъжа, така доста странно ми беше. Но това е живота. Може би първият път е винаги малко по-различен. Защитавам интересите на АЕЛ и работа за най-доброто на АЕЛ. Добре, благодаря ви, успех, Жива. Уважаеми зрители, така завърши последната